Здравейте, скъпи приятели! Много ми е приятно да ви посрещна в най-новия епизод на рубриката Lifestyle на подкаст Марица. В живота ние хората влизаме в какви ли не роли. Правим какво ли не, за да се докажем. Нараняваме, присмиваме се, обвиняваме кой ли не за нещата, които не са ни се получили и сме получили отказ. Но истинският въпрос е дали искаме да бъдем успешни и да останем себе си въпреки успехите и неуспехите. Да останем себе си въпреки критиката на останалите, които дори не са си направили труда да ни опознаят. В този епизод ще си поговорим точно за това. Как да останем истински и какво ни зарежда да правим нова музика и да творим. Представям ви певицата Айви. Здравей, изключително ми е приятно, че си при нас на гости. Здрасти, на мене. Отдавна така се готвим да дойда при теб. Така е, да, доста. Просто да, малко им бях по-ангажирана последните седмици, но най-накрая намерих време и се радвам, че съм тук. Сега ще си поговорим на тема музика, изкуство, но всъщност ти имаш и опит в телевизията. Така че малко сега така с респект ще говоря с теб. Леко се притеснявам да водя едно такова интервю, съдейки, че си била водеща. То беше отдавна, забравила се. Но нека да те попитам за начало, как точно влезе ти в музиката? Как записа първата си песен и въобще как си... Ага, в музиката как съм започнала кариерата си. Точно така. Ами аз нямам музикално образование. Не съм започнала с... Нали, чрез музиката, чрез самообразование и така нататък. Да. Започнах случайно да се занимавам с музика. Имах една марка за тениски. Вече мога да кажа коя е, няма. Да. Look at me се казваше. И реших на Fashion Week в София да я представя, нали, тази марка с моите тениски по по-нестандартен начин. Като идеята ми беше да я реализирам в музикален проект. Тоест, името на песента да се казва както моята марка, да. И нали, да го направим дует с изпълнител. Тогава Димчо се съгласи и направихме първата песен, която се казваше Look at me, като марката. Тя, между другото, придоби страхотна популярност. Стана много популярна в абсолютно всички градове. Тогава се слушаше БГ музика, не е като сега. Да. Нали? Много популярна стана песента и така малко на шега тръгнах в тази посока. С БГ музика, не с поп-фолк. И така, това е началото. Но в последствие започваме и в поп-фолк. Всъщност ти си в една от най-големите музикални... Да, значи след това реализирах още няколко проекта с Кристо, с Бобката от Мърда Бойс. Имахме песни. Имах няколко мои самостоятелни, които също така доста се въртяха по телевизията. И след това вече подписах с музикална компания Pioneer. Кое ги кара? Защото в България така малко стиловете започнаха да се смесват. Това няма нищо лошо в това, разбира се. Но защо всички избират поп-фолка или повечето хора, които така... Не, дали имат реализация или не, избират, примерно сега, Гери Никол, да кажем, прави поп-фолк песен. Да, и то сериозен поп-фолк. Аз не очаквах такава песен от нея. Разбира се, тя изпълнява чудесно, защото тя е страхотна певица. Просто няма пазар за другата музика, това е. Няма пазар, няма участия, хората си искат да страхат с пръсти. И няма пазар, това е истината. Затова пеем, затова всички пеят тази музика, не защото толкова много искат да я пеят, просто ситуацията ги принуждава. Да, но примерно да кажем хора като Лили Иванова, примерно, или хора като... Нали, не е ли въпрос на отстояване? Или по-скоро... И ми говориш за една страхотна звезда, Лили Иванова. Разбира се, във времето. Тя каквото и да пее, тя е Лили Иванова. Тя дори да изпее всякакъв тип песен, пак ще си е Лили Иванова. Така че това е наистина една звезда от висок ранг, която просто си има аудитория. И млада, и по-възрастна. Тоест тези, които... Тя е вечна. Да. Тя е като Веселин Маринов. Да, той е вечен, Марин, да. Веселин Маринов, знаеш, отиваш в залата и тя е пълна. Да. Нищо, че не пее кючеци. Но в поп-фолк музиката можем ли да... Тъй като поп-фолк музиката се изпълнява в клубовете най-често. Да. Какво мислиш за едно такова и като участие, въобще като идея,
концертна обстановка. Тоест на концерт да се представят авторска музика, защото всички в поп-фолк музиката правят авторска музика и мисля, че тя заслужава да бъде изпята пред много хора. Защо няма такива... Искаш да кажеш, защо вече не се правят концерти? Да. Това ли е въпрос? Ами не се правят концерти, защото няма финансиране, според мене. Добро, за да се направи такъв концерт. За да се направи концерт като хората, това се струва доста пари. И няма инициатива като че ли. Имам някакво такова усещане. Вече доста известни певици също не правят свои концерти, не знам дали забелязваш, да. Които имат доста сериозно творчество зад гърба си. Нямам представа защо престана тази инициатива при повечето изпълнители. Разкажи ми, каква е разликата от шоуто до така изкуството и въобще като цяло в музиката? Кога имаме шоу, кога имаме пародия? Това е много готин въпрос. пародия е, когато човека, който прави шоуто, е пародия. Да. Нали? Защото аз смея да кажа, нали, за себе си от моята гледна точка, че аз не съм върховна певица, но пък правя шоу. Хората в мое присъствие се отпускат, забавляват се, могат да разчупа и най-голямото дърво, така да го кажа, което означава, че аз умея да правя шоу. Нали? Но има хора, които нямат и този талант и другия талант го нямат и става една безумщина на сцената. Те просто изглеждат нелепо и смешно. Затова човек трябва да си знае мястото и да знае какво може, коя му е силната страна и да я използва. А най-често публиката в клубите точно на какво реагира? На хитова песен или на човек, който стои отсреща и може да направи шоу? Ми, то зависи кой е на сцената. Аз смятам, че когато има хит, това е най-голямата сила, разбира се. Значи без хит трудна работа. Да, трябва да има. Има изпълнители, които обичат да пеят музика по-лирическа, по-любовна, като се качат на сцената и хората като не им знаят песните. Не е същото. Твоето първо излизане на сцена какво беше? Усети ли тръпката, хората? Ти по принцип ли говориш за моето първо излизане? Това би беше много давна. Аз даже не знам дали имам спомен кое ми е първото излизане на сцена. Аз започнах директно в телевизията да работя. Но първото ми излизане на сцена... Чакай сега, че е интересен въпрос. Не мога да се сета точно кога е било. Говориш ми за музика или ми говориш по принцип? По-скоро за музиката, защото ти от доста време си под прожекторите. Да, ти не са, музиката вече мога да отговоря, но за другото просто трябва да се върна много назад във времето. За музиката имаш един концерт в Велинград, който беше нещо като Пирин Фолк, но само че с БГ изпълнители. И там бяхме аз, Гери Никол, Тита, всички. И това ми е първото излизане. И бях малко така... по-стъписана, защото за първи път се появявах на сцена да пея. Нали, аз съм водила много събития, които са присъствали страшно много хора на тези събития, но различно да си водиш, различно да си певеш, това са две много различни неща. Ясно. Това беше първото. И може би... Но се справи добре. Разбира се, щом продължаваш развитието си като певица. Въобще... Не са ме замерили с картофи, така че всичко е точно. Разкажи ми ти, каква майка си? Има ли разлика от жената под прожекторите и жената в къщи? Каква е точно разликата между... Аз съм строга майка. Забелязах, да. Строга съм. Хубаво. Да, хубаво е. В същото време съм така много любвеобилна на моменти. Общо взето аз съм една много луда комбинация. За да бъда честна. Това между другото е хубаво, защото ти спазваш така... Да, балансирам нещо. Да, баланс е много хубаво нещо между другото. Разкажи ми за последната твоя песен. Всъщност тя е дуетна. О, за маймунката. Да, точно така. Искам да ти кажа, че откакто излезе тази маймунка, всеки като ми извън и ми казва, маймунке, здравей. Стана като нарицателно. Много добре се прие тази песен, което страшно ме чуди. Аз я приех малко на шега така тази песен, но хората я харесват. Гръмна в TikTok. Доста майки
си правят клипчета с децата на тази песен. Говоря с бебета. Да. Така че имаме всякаква аудитория за тази песен. От кръчмари до майки до бебета. Харесва се. А в, клуб, в клубовете вече като е... Вече я знаят, абсолютно я знаят. Тази седмица бях на три участия. При появата ни с Кирил, абсолютно всички знаят тази песен. Което е много добре, защото тя не е на много време. В шоу бизнеса има и много хейт. Има много хора, които не харесват или харесват и те не знаят защо не харесват. Но кажи ми как хейтът ти действа на теб? Много стимулиращо. Тоест не се разочароваш от хейта, че има... Ми не, даже първата песен в Pioneer започва с думите «Готова съм за вашия хейт». Защото аз знаех, че ще има такъв. И просто го казах в песента. Така започва песента. А провокацията колко е важна? И тя не трябва ли да бъде премерена? Или просто нещата ги правиш както ги чувстваш? Тоест ти си наистина скандална и провокативна? Не, не съм, бих казала. Не съм много скандална. Къде ме видя скандална? Е, много красиви така и пеперливи кадри в някои от... В кои? Ами, първо сега в последната песен изглеждаш много така... А, как? Аз съм толкова скромна. Просто сменям коси. Няма нищо провокативно според мен. Артист съм и нормално да сменям някакви визии. Това по-скоро го правим заради това да сме по-различни за хората, защото смятам, че един артист трябва да се променя. Mm-hmm. Не обичам артисти, които стоят по един и същи начин във всеки клип, една и съща коса, един и същи стил. За мен артиста трябва да се променя, за да бъде интересен. Така смятам аз. А всъщност, той само в клиповете ли? Защото има изпълнители, които за сутрин са с лилава коса, се добят са с червена, завършваме с лилава. А, не, аз много исках да си променя косата. Като заговори за коса, много исках да си променя косата, исках да съм с друг цвят. Всички фризьори ми отказаха да ми сменят цвета на косата. Аз няма къде да се бладисам. Защо е това? Ами не знам. Значи първо моят фризьор ми отказа, след това още един отказа, после още един отказа. Казаха, че това е моят цвят, хората ме знаят по този начин и аз съм си това. Не ме приема до друг цвят. Има нещо вярно. Преди една година се бях владисала малко по-тъмна и въобще не ме харесаха хората. Просто явно това си е моето. Така съм се родила сигурно за това. Ми... Да, но пък в крайна сметка, ако не го направиш, няма пък да знаеш... Да, има вариант да го променя. Да, да. Но... В клиповете участваш ли в начина по който изглеждаш стайлинга или разчиташ изцяло на стилисти? Не, аз самата съм стилист и не разчитам на стилисти. Аз по принцип 5 години вече имам агенция за стайлинг, която... Вече не работи чак толкова много, колкото преди работех, но все още обличам, аз самата обличам артисти, така че не ми трябва стилист. Как разбираш коя визия е подходяща за вечер, за вечерно, за клуб? Как точно ги подбираш нещата или просто имаш въображение? Еми, подбирам си, както го усетя. Аз мога да отида на клуб с маратонка, мога да отида на клуб с токчета. Както и да отида, винаги хващам окото. Защото винаги слагам някакви акценти по себе си, които да привличат вниманието и го правя по такъв начин, че хем да съм елегантна, хем и да ми е удобно. Много обичам да ми е удобно. Определено ти си в много места творчески насочена. Обаче разкажи ми, в пресвободното си време, което най-вероятно не е много, къде обичаш да го прекарваш? Тук в България имаш ли любимо място? Имам свободно време. Ами прекарвам го пътувайки. Пътувайки или стоейски, така вкъщи, почивам си, ходя с детето нагоре-надолу. Обикновени неща. А има ли в чужбина някоя дестинация, която би искала да посетиш? Много искам, да. Искам да ходя в Сингапур, в Барселона и още някои места. А клип къде искаш да заснемеш? Много клип искам да заснема навсякъде, където не е в България, ще бъде много интересно. Защото тук всичко е снимано вече и доскочаваме. Аз се препоръчвам в Малта да пробваш. Там има много хубави и хората мисля, че са много отворени. Аз наскоро бях. Добре. Има там също така доста места, където може да се направи. Разкажи ми за най-интересната ти среща с някой твой фен.
нещо, което... Но моите фенове, те са постоянно в Инстаграма, постоянно се пишат някакви неща, заливат ме с съобщения и с видеовръзки. Те много искат да си правим лайфчета. И още дето са в социалните мрежи повечето ми фенове. Вече, нали, на място аз като хода в определени градовете няма как да дойда. Да. Така че не мога да кажа за конкретна среща с фен. А най-така вълнуващото излизане на сцена? Нещо, което ти се случило, примерно, което публиката не е видяла. Примерно, има изпълнители, които примерно токчето им се е счупило, дори пък нещо са потънали в сцената. Да, потънах. Потънах. Да, преди една година потънах. Паднах. Отдели ми се на токчето, това отдолу, как се казва. Отдели се на сцената и седнах на сцената и помолих хората да ми събуват бутушите. И дойде едно момче, качи се на сцената и започна да събува бутушите. То това как не попадна в TikTok, не знам. Ами то е в моя TikTok, но то беше отдавано. Събу ми бутушите и така и си изкарах участо босо. Което е окей, даже ми е по-удобно. Разкажи ми за една твоя трудна ситуация. Как се справяш с трудните ситуации в личен план? Ами онзи ден даже се разревах, така се справих. Просто защото наистина много ми дойдоха някои неща в моят живот, информацията за някои неща и така реших да си поплача един час, поплаках си и ми мина. Иначе се справим, като си решавам проблемите, нямам друг избор. Всъщност, това си не е сега в момента зад камерата. Да. След примерно 10 години, кое е нещо, което примерно искаш да видиш като първо качество в него? Искам да е решителен. Да е решителен, да не е мързелив и да знае какво иска. Това е много важно. Когато човек знае какво иска, винаги е успешен. Тоест ти винаги си знала какво искаш? Винаги. Импулсивно ли действаш? Или даже на Пощрапулника ли какво беше, съм хванала списанието. Тия неща просто аз от малка си знам, че се занимавам с мода и с музика. След това бях в един хор в училище. Винаги съм била насочена към тези неща. Рисувала съм, щях да влизам в художествената гимназия. И така. Винаги съм била творческа. През годините човек има едно израстване и аз виждам, че ти наистина дигаш с всяка година и с всеки успех, ставаш по-нагоре и по-нагоре. Обаче, младите хора в момента не искат ли много бързо да успеят? На какво се дължи това желание за бърз успех, за много пари, за много скъпи неща? Младите хора в момента са толкова мързеливи, че аз не знам изобщо как си мисля, че могат да им се случат нещата. Тя ги мързи да учат, мързи ги да работят, мързи ги да прекарат повече от 5 часа на работа, почват се пазарът за пари, искат всичко да им се случва с едно штракане на пръстите и да станат каквито сме ние след години, примерно. Но това се дължи, може би, на това, че са по-разглезени. Нямам идея, но цялото общество като цяло по-младото е разглезено много и искат на готово да им се случват нещата. Но това няма как да се случи. Ако искат да са успешни, трябва да се борят и да оцеляват по някакъв начин. Но не по такъв начин, по какъвто оцеляват, да кажем, повечето млади момичета. Нали, идват в София, хващат си чичуми и решават, че по този начин е най-достойно да станат или звезди, или нещо друго. А то нужно ли? Нужно ли да има толкова много звезди в крайна сметка? Няма да... То се пренасели вече, аз не знам какво звезди. Да, аз не знам какво ти кажа. Толкова много звезди има вече, че аз почвам се обърквам. Кой е звезда и кой е от... кой е за престерва? Всъщност, някои се мислят за звезди, пък то въобще, нали, аз звезди, това е много такава дума в нашата държава. Обаче има такива, които си мислят за такива, пък са тепърва прохождащи и са на 18-20 години. Кое е нещо, което те води напред и към успех в личен професионален план? Някой казва... в личен план няма много голям успех. Дай сега да си го кажа. Така ли? Значи в личен план не мисля, че съм много успешна. Защо? Не даваш такъв вид между...
говорим, ако говорим за мъже, не съм много успешна. Нещо се не ми се получава там с тия мъже. Не знам защо. Ами ти си доста мъжко момиче, че в момента... Може би да, може би. Може би трябва да покажа по-женска страна. Не знам, не ми се получава нещо. Става въпрос, че не ти се получава при всички или по определени? Не, имала съм сериозни връзки, то доста в живота си. Говорят, че аз даже от малка, за първи път в момента нямам сериозна връзка. Това не ми се е случвало, аз съм без гадже. Uh-huh. Сега вече доста време, 6 месеца съм без гадже. Толкова време да ми се случи, аз да нямам сериозен приятел. Но беше хубаво да има тази пауза, за да се оценят някои неща. А кое в този план винаги те е липсало като нещо, което не си била оценена? С кое не те оцениха мъжете? С които си била? Аз много работи. Аз имам много качества. Обаче не мога да готва. Сигурно за това не става. Това ли е причината? Шегувам се, не. Едва ли това е причината. Не ме оцениха... Аз също имам... Аз също съм виновна за някои неща. Например, аз съм човек, който обича да му е интересно. Обича да ходи насам натам. Обичам постоянно да има някакъв екшен около мен. Смисъл такъв да не ми е скучен живота. А пък когато имаш мъж до себе си, той иска да се кропнеш. Нали? Ама аз не мога да се кротна. Как? В какъв смисъл да се кротнеш? Ими да се кротнеш. Да си стоиш вкъщи, да въртиш манджи, нали, да предпочиташ да си вечер вкъщи, место отиеш на ресторанче и така нататък. А пък аз съм от другия тип хора, които с тази моя работа, нали, аз съм свикнала да живея по различен начин. И много трудно е на един мъж да приеме такъв тип жена. По принцип. Въпреки, че има много успешни хора, които са в музиката, е съправено Галена. Тя прави страшно. Ти не ги гледай така, че ти излежат много успешни. Те са преминали през доста неща. Да. Така, привидно всички излежат много щастливи, но не е точно така, както изглежда. Иначе да, тя, например, Галена, съхрани семейство, което е страхотно. Но рядко се случва. Тя просто намерила мъж, който приема нейната работа. А има ли такива мъже, примерно, които не харесват толкова характера на една жена, просто само защото е красива, защото е известна и те са заради това с нея? Разбира се. Това са 80%, какво говориш? Ако може да си легнат с тебе само и така да те отчетат като бройка, защото си точно ти. Това е... Как се чувстваш? Ти когато, не знам дали имам такъв случай въобще, дали си ги разбирала тези хора. Аз въобще не ги отразявам те мъже, не съм интересни. Т.е. ти не би го направил, ако сетиш нещо подобно? Не. Аз обичам мъже с характер, който да... А задължително ли този мъж да е по-успял от теб или може да... В принцип предпочитам да е по-успял. Предпочитам, но така съм попадал и на такива, които не са чак толкова успели, затова може би не съм с тях, защото те избиха комплекси в последствие. От това, че не са толкова успяли и така. Не се получиха нещата. Когато човек вярва, какво успява да направи на първи план? Ако ти имаш надежда, примерно, че ще имаш добро семейство, какво ти дава надеждата на теб? Че ще срещна човек като мен. От личен опит мога да кажа, че е много важно човека до теб да е като теб, за да оцелееш. Ако не е като теб, ако не е с твоето мислене този човек, тази връзка в един момент ще се разпадне. И съм убедена в това. Затова ето ти казваш Галена. Да, Галена с Галин, само че Галин я приема. Тоест, те се разбират. Докато всички останали са различни и така не се получава. Аз, защото имам така мои приятели, които ми казват, че пък с половинките са доста различни. Точно в това е... Аз не казвам да работи певец или да работи музикант. Нямам това в предвид. Имам предвид да сте на една вълна, една честота. Да гледате в една посока, да сте горе-долу един тип мислене. Защото ако мисленето ви се различава, от тук нататък просто в последствие винаги ще се карате, той ще дразни, ти ще се дразниш и така. Тоест, ако на теб мъж ти каже, няма как да си в клуба или да си вършиш работата, която обичаш ти, не можеш да имаш общо с такъв човек. Ако ми постави условия? Да. Зависи.
зависи как ми го постави това условие, по какъв начин ми го постави това условие и какво ще ми даде, за да спра. Да, защото, имах... нали? Защото те повечето само изисквания имат, пък отсреща нищо. Да. Много от хората искат жените им да стоят вкъщи да са домакини, да. Обаче пък няма как да осигурят. За... Не, те повечето цяло. Искат това и нищо не дават замяна. Нали? Ти не можеш да накараш една жена да си седне вкъщи, а ти нищо не предлагаш отсреща. А имало случай, когато примерно ти си искала да сложиш край, обаче пък си си давала такива шансове, ти лично самата, на човека отсреща? Много пъти. Аз съм правила компромиси със себе си много пъти в името на връзката. Тоест, за да имаме добра връзка, трябва да има компромиси от двете страни. Да. С кой не би направила компромис обаче ти? О, да ми изневерява, да ми ходи по жени, да го чакам, да ми се прибира в 7-8 часа, хазарт, наркотици, абсурд. Такива неща не. Приключих с тези компромиси. Защо тези компромиси влияят на... По какъв влияят начин? На всичко. На характера, на поведението на един мъж и на всичко останало. И затова повече такива компромиси не. А коя е ситуацията, която първо човека до теб те... успява да те преведе през трудност. Коя е най-тежката ситуация, която си била в първо ти личен емоционален проблем, когато си имал, защото човека до нас трябва да преминава на първо място с всички тези трудности, които дали в работата, дали в... Еми да, например, в коронавирус останах без работа и тогава имах връзка и човека до мен ме подкрепеше изцяло във всяко едно отношение, което, за което съм благодарна. Сега не сме заедно, но той много ми е помогнал в този момент. Защото тогава всичко ни приключи, нали се сещаш. Да, да. А кой е мъжът, който най-много така остави частица от теб? Нали, от него в теб, всъщност? Ами, този, с който бях от 21 до 30. Е, значи сте имали сериозен, сериозна... Доста силен характер, доста силен мъж и така. Няма как да не го запомня, защото много време съм прекарала с него. Видяла съм много неща с този човек. Била съм свидетел на много неща. Той ме изтормози много. И общо взето. От всичко съм преживяла с този мъж. Момичетата, между другото, особено тези момичета в България, за да искат да имат хубав стандарт, много от нещата и ги пренебрегват, примерно като насилието. Една жена може да търпи унижение, насилие, само за да има, само за да има стандарт. Е много жалко за тези момичета. Друго няма какво да кажа. Много е жалко това. Да търпиш някой да те малтретира, за да имаш пари. Емоционално понякога е много по-важно да имаме човек до себе си близък, който да разбере нашите тревоги и проблеми. И по принцип това е много важно, да. Само, че такива много малко останах. Повечето обичат да демонстрират. Да. Повечето даже не искат жени с проблеми. Ако може да си осигурена, да работиш, а всичко сама да правиш. Общо взето, ако всичко сама правиш, но още обича този мъж. В днешно време това е голяма тенденция. Ма къде живееш? Ма каква кола караш? И какво работиш? Аха, добре. Вече ги стресирам жестоко. Викам, певица съм, викам. Един клип ми е 20 000. Вау! А, да видиш как се отказват. Ние втора среща няма. Да, вече почнах по другия начин. Защото като им кажа това и това правя, имам си това, имам си онова. Много готино, нали? Всичко супер. Обаче усещам как мъжете са станали толкова меркантилни, че просто... Не ме гледай така. Това е сериозно. Така е, да. Това е много сериозно. Мъжете са много меркантилни. Има едни... Може да питаш 15 жени, да видиш какво ще ти отговорят. Мъжете са много меркантилни същества. Ето, да. Наистина искат жената вече да е абсолютно осигурена, ако може. Да им е лесничко, да не се налага да купуват колички, апартаментчета, това ти онове. Сега всичко трябва да си има. Пък той, ако има бонус. Той може да поставя условия, според него. Не, той не поставя условия, те направо разпитват. Те направо разпитват къде живе. Даже и квартала е важен вече. Нали, не да живееш в Люлин 6-та час. Не. Ако живееш, там си ниска топка. Значи, трябва нещо по-така. Централно. Разкажи ми тогава, това сигурно мисля, че ще е интересно за нашите зрители, кое е най-интересното място, на което си правила любов?
Най-интересното е екзотично, даже ако бих могъл да кажа. Е, са, екзотично всеки е правил любов. Нали, като сме ходили някъде по островчетата, моренцата. Да. Къде? А, на кое място чака може да се... Може екстремно, да. На магистралата, пред мола. Честото за още нещо. Пред мола? Да. Един път само ми се случило. Беше спонтанно така. В колата има преди. Да си помислите, че съм застанала на врата. Не, също ми се случило. Ай, на тебе ти се случило? Случило се, да. Случило ми се на магистралата, обаче, нали, когато е тъмно и няма. Да, на магистралата много пъти ми се там. Въобще път това... Там е тихо, самотено. Да, да. И други имам, а сега си намия тук. Да. Сега има едни близ въпроси, така за завършек на нашото интервю. Чето приятел може да бъде този? Който до теб в най-трудните ти моменти? Любовта най-често ти е давала? Разочарования. Искам да взема от живота. Максимума. За да бъдеш на върха, трябва. С една дума ли? Може и с две. Упоритост. И непокизъм. На сцената чувствам. Че съм аз. Вкъщи най-често правя. Спагети. Вау! Едно пожелание за всички, които ни гледат. Да са много здрави, щастливи, много борбени и да гледат вашето предаване редовно, защото много интересно. Много ти благодаря, че беше при нас на гости. И на мен ми беше приятно. Уважаеми дами и господа, вие гледахте рубриката Lifestyle на подкаст Марица. Благодаря ви, че бяхте с нас.